Наред с шоколада и виното, един от най-честите подаръци за днешния Свети Валентин са букетите с цветя. Докато достигнат до нас, обаче много от тях минават хиляди километри. Според граничните власти в Съединените щати, близо 90% от всички цветя за празника пристигат в Майами с стотици полети от различни локации, а общото им тегло е близо 18 000 тона. След това от втория по големина град във Флорида поемат към пазари, супермаркети и цветарски магазини в Америка и Канада. От авиокомпанията Авианка, която се занимава с превоз на товари, посочват, че част от розите и карамфилите пристигат от Богота, а хризантемите и хортензиите са от Меделин. Подготовката за празника започва в средата на януари. Този сезон сме доставили близо 460 милиона цветя от Еквадор и Колумбия. Повечето от тях са рози. Така че има 300 милиона рози от тези държави за Свети Валентин. Това е много, близо по едно цвете за всеки американец. На международното летище в Майами властите проверяват растенията, за да предотвратят преноса на болести и вредители. Всяка година се обработват стотици милиони цветя. А след като вълнението около Свети Валентин отмине, следва друг голям празник, по време на който цветята също са на почит – Международният ден на жената.